Здравейте! Очакват ни кратки, но славни мигове, изпълнени с радостни емоции, защото се сретор след обеда на БНТ 1. Аз съм Албена Александрова и днес отново ще опитаме по-нашенски да ги стигнем с Тодор Колев. Този път ще се върнем в годините, когато старите градски песни са били барометър на ежедневието и израз на вечните чувства. На гости на именития актьор ще бъдат музикантите от оркестър «Нежни чувства». Само ти, сърце, си ми приятел. Е, не е от репертуара на някой хирург. Останете с нас, за да разберете дали това е тънката част от изкуството. И сега ми има удоволствие да ви представя едно мое сентиментално пристрастие. Вокално-инструменталната група от град Пловдив «Нежни чувства». Григор! Тодор! Тодор! Абе, стана страшно пара. Заповядайте. Добре дошли, добре дошли. Добре. А, ви така, Пловдив, хубав град, хубави хора, широки славянски души. Много се радвам, че сте тука. Ние знаем една много хубава песен за Пловдив. Сериозно? Да. В който ти си влюбен. Да, аз съм влюбен не само Пловдив, ами в стария град и въобще в много работи. Оттам започнахме. Може пак да се съберем, да. Заповядайте по-близо до микрофоните. Моля ви се много, от вас няма нужда в момента. Можете да се правите на разсеяни леко и малко да гледате как се свири и как се пее. Да. Красив родный край, тебе солнце сияй, звезды блестят. Пловдив милый, ты красив родный край, тебе солнце сияй, звезды. Оркестър «Нежни чувства», вокално-инструментална група. Заповядайте, ако обичате. Чувствайте се като в Пловдив. Много се радвам, че сте тук да обменим няколко мисли, защото тук, както виждате, софийска публика, но би трябвало да им кажем къде свирите, какво правите, как сте изобщо. Доколкото знам, така без да издавам някаква тайна, мисля, че не е страшно, ако уведомим хората, че това все пак така е не вашето начало. Я виж дали е включен. Искаш да кажеш, че не сме в Пловдив, а сме в София. Да. Не забравяме, че сме в София. От колко години съществува вашата група? Нашата група, горе-долу, 25 години. 25 години свирят в един пловдивски двор? Да. При Бай Кечо Станджата. Точно срещу Начо културата. И най-важното, което е, че... пенсионерска луканка в гаванка. Точно така. Поне са пенсионери, мога да ви демонстрирам кой е лукса на пенсионерите, тъй като нямат луканка, им се сервира в гаванка.
Ето, аз нали може да се взема също на парче? Много е приятно. Здравей. Добре, бай Гечо Странджата, техният покровител, в чийто двор свирят. Много ти благодаря, са жив и здрав. Разкошно е това. Не, така някакъв човек по-интимно се чувства. Извинявайте много, обаче, понеже вие свирите така на тънката жица. А понякога е на дебелата обръщане. Да. Зависи от публиката. Аз зависи от публиката. Извинявайте, обаче, ще ви питам, макар и на тая възраст, как смятате, важно ли е за изкуството тънката част? А без тънката част, къде ще останем дебелата? Тя трябва... Ма, ти имаш предвид... Е, даде, даде, и от това, и от другата тънка част. Ах, Пловди! Не забравяй, че нашия състав, независимо от това, е на 200 години. Как на 200? Еми и така. А, защото събирате... Сбора не събереш, сбора от години, ти разбираш. Направихте 200. Направихте 200. Направихте. Да сте живи и здрави. Дай Боже. Амин, дай Боже. Айде на здраве. Ама... Глегор! Тук в жилетката, така ли? Ма това е много удобно. Много. В малкото джобче. Малко джобче. Еми то затова има такива хубави шишенца и всичко. Ми идват празници, бе, бай Глегоре. Ми идват, разбира се. Идват празници. Затова си я носим тук ичкийката, тук в джобчето, малкото джобче. А цигулката? Цигулката отдолу под мишката. А това от цигулката, което идва? То в... идва отвътре. Книжката, или? Отвътре, отвътре идва. Ама, не, аз говоря за... Е, затова да, в книжката. Има, нали? Има, има. Значи не може да кажеш, че вие свирите гладни. А, не. Свирите си, може да умрем, но за глад няма да умрем. Нали? При Байгови, разбира се. Хубаво мезенци, хубава рекийка. Има ли го това? Всеки четвъртък? Всеки четвъртък. Всеки четвъртък, горе в Стария град. По-малко? Да, по-малко. По-малко ичкийка, по-малко пиалеван мезе или локанка в гаванка. Да. Апнем си, пием си, попеем си, посвирим си и седим по-живо и здраво. Направим преброяване, защото някои от нас изчезнаха вече. От състава? Да. Колкото ще започнете? Ми започнем към 10 на души, сега останем и тримата. Дръжте се! Дръжте се, няма се предавате! Набук на всичко! Когато се видяхме за първи път в Пловдив с тях и чух тяхното много приятно и особено музициране, ги запитах как правят аранжиментите си. Много ви моля, слушайте, когато говоря, не се разсейвайте оркестър Динамит Брас Бенд, защото ще ви споделя една малка тайна. Това е тяхна тайна. Техните аранжименти се изграждат на принципа. Тук се отпиня, а там се запиня. Първо се... А, так... Ау, професионалистите. Първо се запиня. И после се опиня. И после се опиня. Добре. Добре. А надявам се, че от вас някой нямаше нещо включен в листа, да няма сега депутат от вас някой нещо? Няма. Пазил на Господ. Пазил на Господ. Не можаха да ви изберат, така ли? А или въобще не са ви предлагали? Няма смисъл. Е, вие що не се предложихте сами? Е, как да се предложим сами? Да се предложиш сам, значи сам да си сложиш главата в турбата. Ма те всички така правят, сами се предлагат. Е, ма ние не сме от тях. А това е съвсем друг въпрос. Съвсем друг въпрос. Значи не сте от тях. Не сме от тях. Бай Глегоре. Не. Добре, аз много се радвам в такъв случай, че сте тука и не мога да се стърпя. Искам да ви помоля любимото ми парче, което го чух в Пловдив. Бихте ли го изпълнили? С най-голема страхотно. Парчето се казва Планински напеви. Въпреки, че Пловдив ушка им се смята за равнинно място, но те имат предвид, може би... А, чекай, бай Глегоре, това да го махна. Да. Ще може. Окей. Okay. Всичко е наред. Парчето се казва Планински напеви, малко прилича на такива тиролски напеви, но това е явно поради присъствието на планините. Кои са планините там, които... Ние очакали сме се определени с планини. Да. Родопите. На Родопите, малко по-надоле Стирана гора и оттам Стара планина. Да. И тепетата в града. И степета, жестоко.
да чуеме планински напев. Оркестър Режи чувства! Григор Тодор Тодор! Оркестър Нежни чувства е при нас. Много ми е приятно, че също така една нежна, чувствителна, бих казал една тънка струна, ще ви представя във вид на човек. Той е големият наш артист и, разбира се, поет, който поканвам специално във връзка с излязлата му книга под заглавие Стефан Мавродиев. Много ви моля, ако може да посрещнете поета, човека и артиста, нежната душа, както се подобава. Глен Мила! Ау! Жестоко! Ето! Стефан Мавродиев, алей!
Когато един такъв сериозен творец, имате привърженици, доколкото виждам. Поетът вече има свои фенове, свои почитателки. Заповядайте, господин Мавродиев, чувствайте се удобно, няма нищо страшно, че бюрото се води на мен. Аз се радвам, че вие сте тук, защото не мога да оставя един творец прав или така, де се казва, на неподходящо място. А това е моето ющче. Това е моето ющче. Не посягайте към алкохола. Ето, уважаеми дами и господа, това е новоизлязната книга на господин Стефан Мавродиев. Под наслов Стефан Мавродиев. Това е моето ющче, което няма да му го дам. Това е книгата. Това ющче много би прилягало на тая книга, но да не издаваме някои тайни. Не, сериозно, сериозен човек е. И той започна от Пловдив, бяхме заедно. Колко роли, колко филми? Стотици. Не, наистина, много хубаво беше преди години. Живеехме в едно общежитие в Пловдив, като млади артисти. Една вечер той поиска да влезе в една стая по водосточната тръба. А стая на колежка, разбира се. Тя беше високо. Но лошото е, че тръбата падна. И той с нея. И така доста време куцукаше. Но това няма никакво значение. И много лук в коридорите. Къде много лук? Еми, като се отпра тръбата, след това всички коридори на лук миришаха. Дали трябваше да си лековам крака? А, ти слагаше такива? Да, да. О, да, използвайте лука при такива случаи. Да. Сега, няма да казваме коя марка лук, нали? Да не правим скрита реклама. Издателство, кое издаде тази книга? Кои са тия храбри хора? Издателска къща Хъски. Хъски. Уважаеми дами и господа, казвам Хъски, не за да правя реклама на Хъски. А искам да запитам господин Мавродиев, след като са ви издали Хъски, знаете ли какво значи Хъски? Хубаво куче. Хубаво куче. Къде живее това куче? В далечните земли на нашите мечти. А? Да, кучето Хъски живее в Канада, затова ви казвам. Но аз искам преди всичко да се припомня от някой, не от най-сериозните и страшни филми на господин Мавродиев, защото той, ако е въпрос, той е играл и в Козирог, заедно с мене, дори сме изнасилвали Катя Паскалева, оговоря. Става въпрос във филма. Във филма бяхме принудени. Човек понякога заради хляба трябва да се прави на маймуна. Да. Той беше тогава с още по-страшни мускули. Интересно беше най-вече момента, в който ни чакаха в Прага за премиерата на филма. Поне така бяха ни снимали майсторите оператори в лицето на Димо Коларов. Бате Димо. Бате Димо Коларов. Бате Димо, жив да си. Че ние изглеждахме едни страшни такива гиганти, много силни мъже и така нататък. И о, ужас, каква беше изненадата на горките хора от Барандов, студията в Прага, когато трябваше да ни посрещнат. Двамата гиганти, аз и Стефан Мавродиев. И нашата жертва Катя Паскалева, която макар че е толкова хубава на екрана, има същия ръст като нас. Появихме се и доста време ги чакахме, докато те ни познаят. А не, не и тях. Да. Само искам да добавя нещо. Е, още по-точно да стане. Катя дойде от Варшава малко по-късно. А там смешката беше така, че ние слязохме от самолета двамата така, по Якинца бяхме застанали и вървим и чакаме някой да ни посрещне по ново време. Делегация на срещани 32 души и казват соло друзи и соло дружки. Соло кой е това? Другари и другарки, соло друзи и соло дружки. На нас двамата. Нямаше соло дружки, нямаше. Да, дружка, да, такова. Не, ако искаш, извинявай, вземи това малко и ти си човек. Уважаеми дами и господа, нека да видим... Издушаваш ли? Да, разбира се. Хората си дават, от сърцето си дават ющчето, бе. Знаеш какво уважение? Даже... Пловдив няма, не се забравя, страшна работа. В Пловдив отдихът е блед. Начало на поема. В Пловдив отдихът е блед.
Да, това е интересно, да. Сещам се за кой имаш предвид, да. Но нека да видим началото и палавите филми на господин Мавродиев. Откъси малки от тези чудесни неща. Ето момченцето, господин Мавродиев. Филмът Тити и Хрътки. Майя Драгоманска. Ти си голям сладур тук. Ето палавникът Мавродиев в 24 часа дъжд. Танцор. С голяма полска актриса Ева, каква беше? Шигулска. Ева Шигулска. Мавродиев. Кирил Варийски няма кого се дразне. Стефан Данилов също. Ето го момента. Кирил Варийски, да. Демон, като демон е той. Обаче гледай какво става. Байгни горе, а? Ръката му е много надолу, ми се струва. Едната горе, другата долу. Да. Стефан Данилов ще гледа номера на фанелката. Стефан е отчаян. Тя е в неговите прегръдки. Много естествено беше с този финал. Ето, ето къде отиде жената. Не при Стефан Данилов, при теб. Мислил ли е Джон Траволта, че това нещо го има в България, Стефан Мавродиев? Господа, а сега, ако обича, чела малко тук, за да сложим нещата на мястото си. Крайно време е в това студеното да не ходиш без шапка. Крайно време е един лавров венец да окичи твоето чело. Челото на поет Стефан Мавродиев. На представенето на книгата на господин Мавродиев, която се казва със същото име Стефан Мавродиев, нашата голяма поетеса Миряна Башева
излезе с доклад с някои съображения относно творческата магистрала на поета Стефан Мавродиев. Тя така се обръща за неговото творчество. Мото на доклада беше неговото двустишие. Непонятни хора се събират да пият за непонятни работи. Това е стихотворението му Банкет. Но аз бих цитирал тази вечер смело двустишието на Васа Ганчева, изнесе наша режисьорка, с която казва: Пако Рабан не дойде, а наш Мавро ей годе! И сега, разбира се, не мога да се сдържа да не започна с стихотворението, което на мен лично ми е направило най-силно впечатление от неговото творчество. Извинявай, че така съм конкретен. Това е едно стихотворение, което е следното. Плантализмът е течение в изкуството. Плантализмът ми е чужд. Изкуството въобще. Обувам своите обущ и хващам Хатидже. Хатидже, това е турско име на девойка. Няма защо да крием повече. Наистина, тая поезия на господин Мавродиев вече се превежда и по света и ще излезе скоро. Затова мога да ви кажа, ето как е преведено от вас стихотворение на руски. Плантализъм, он не чужой. Изкуство же жвъобще. Я одеваю обуви свои, да хват за гатидже. Гатидже, това е хатидже, само че на руски. Както и Хамлет е Гамлет. На английски неговата поезия, специално това скотворение, е преведено така. In pointillism, baby, I have no roots. Artist Ellen, to me, baby, you see, G. So I put on my shoes, baby, and my boots. And I grab my baby Hattie G. Yeah! Разбира се, стихотворението не губи от своя чар, дори преведено на арменски. И това звучи така на арменски. Плантализмо тън тюна ин се одар. Арвец, но им без га хакнем и го шегне раз. Ев гапърнем хати джен. Сега в момента се работи немският превод на същото стихотворение. Изработено е само първото стихче. Плантализмус лекин мир арш. Това е на немски. И така имам въпроси към господин Мавродиев. Кой сте вие? С този лавров венец, който бих могли да речем Мавров. Кой сте вие, господин Мавродиев? Ще отговоря с цитат. Вижте, има една прекрасна опера на Джакомо Пучини, която се казва Бохеми. Понеже да, ние сме да, Бохеми, спомниш си. Добре е за това. Там Мими, главната героиня, се среща с Рудолфо, главния герой, и той се представя на нея така. Кой съм аз? Аз съм поет. Какво работя? Живея! Кога сте роден? Кога сте роден, е моят втори въпрос? Аз съм роден в комунизма и за мен пържолата няма значение. В коя епоха? Епоха на? Глава дърво, крак пластмаса, драса, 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 обществото класа срещу класа. Чичо сам я в таса, аж колсун на тая жълта раса, а сиктир на мао няма да сколаса, нивга няма да дофтаса. Спи, моя малка Валентина, спи. И както всеки голям художник, както портрет да чуеме. Стефко, Стефко, винопиец, фурия страшна и тракиец,
коса милва, дупе гали, душо женска остана без сандали. Стефко, Стефко, виночерпец, млад поет и страшен жребец. Глава вдига, глътка пие, коя стига цел да го измие. А сега бихте ли минали да си го пренете за водката? Може ли за алкохола? Алкохола като стимул в творчеството на господин Мавродиев. Може ли, да, това. Да, за водката. Водка, сърничка на лодка. Водка, нашата кротка лузница. Водка, бащиният алпинеум до морска пустиня. Водка, фурната на тотка, дето в неделя майка пече баница. Водка, Господи, помогни на сърничката. И разбира се, във вашето творчество се намесва едно малко парче за свободата. Бихте ли го казали? Свободата. Какво е свободата за поета Мавродиев? Как ми се иска пориска. Само пориска, но се иска. И разбира се, заключителни акорди, бих казал. Заключителни акорди в творчество на поета. Сега тук ще ви цитирам преведен от френски текст. Да. Който много така ме впечатлява. Осери пътеките и иди да спиш, Бодлер. В края на краищата, аз съм поет и нямам нищо общо със себе си. Уважаеми дами и господа, Стефан Мавродиев. Сега. И неговото творчество. Тук аз искам да поздравя моите приятели в Пловдив. Да, ще го направим. Заедно с Охестра Нежни чувства от Пловдив. Точно и така. Всички други мои приятели, които в момента са пред телевизорите, които предполагам, гледат щастливо тази вечер. Нашата среща. Да? Момент, момент, вече ми пада там. Момент, сам. Да, ти си. Отначало, момент, секунда се, съсредоточавам се. Безумно ледено шише, кажи ми. Кой друг, кой друг ще любиш ти? В чии обятия? Като ние се занимаваме с тези работи, обърнете внимание. Точно тука се запиня и се опиня. И се опиня. Да, здраве. А сега, виждате, времето е студено, вода няма, той няма, случват се събития, какво ли не става вече, както иде, но в крайна сметка ни чакат празници, уважаеми дами и господа. Идва Коледа, идва Нова година и все пак би трябвало малко и ние да се разтоварим и да се сетиме, че на този свят има неща, каквито, или по-точно, за каквито се пее в някои песни, да кажем. В нашия репертуар.
Точно така. От репертуара на групата Нежни чувства, но това е един репертуар, който доста се употребява по целия свят. И дано да се сетим вече за тези неща, за които се пее в тая песен. Нежни чувства! Безгрижно нек се веселим, съдбата и без това е зла или добра. Сред разни бури и мъгли проблесват слънчеви лъчи и нашти две сърца забравили скръпта. Този свят, салвен наш, се живей. Ей, люби и се смей. На този свят, салвен да нас се живей. Айде всички! Ей, люби и се смей. На този свят, салвен наш, се живей. Ей, люби и се смей. На този свят, салвен да нас се живей. Оле! Заспали чувства в мене да и събужда, защото нежна е нощта, а утрото ще бъде по-мъдро в очакване на един слънчев ретро следобед с БНТ 1. Аз също ще съм тук, за да се забавляваме заедно с студентската програма Куко и вариациите им на тема Куко култура и халтура. До утре!